Здравейте, сега ще ви покажа как, ако имате някоя Facebook страница, можете лесно да съберете харесвания чрез един сайт и става за други неща. Значи, може да събирате харесвания на YouTube клипове, гледания, такива абонирания. Може също да направите така, че да се абонират за вашия Facebook профил, да ви харесват снимки. Има също. Тук давате. Сега ще покажа как работи сайта. Значи, вие като се регистрирате, не знам, не би трябвало да имате монети. Тук пише колко монети имате. Те се събират след като, нали, харесате Facebook страници. Давате тук. И тази страница, след като харесате, ви дава 9 монети и така събирате. Може и чрез други, от тук с всичките начини. И как се добавят, прямо искате да добавите вашата Facebook страница. Това да е. Добавиш страница и даваш Facebook likes. Тук пишете адреса на страницата, прямо. И тук пишете по колко монети да дава на клик. И заглавие. След като направите и значи, примерно ако сложиш по 9 минути, по 9 монети, да, спомням пати. Тотално се обърках. Значи, му слагате 9 монети. Заглавие, примерно. Да. Но това ако е Facebook страницата. Моята това. След като го добавите, аз не мога да добавя, защото съм я добавил вече. И тя ще се появи ето тук. След като някой я хареса, то ви взима 9 точки. Така. Ако искате, значи, за снимките, не знам точно как става. Ако искате там да се абонират за вас, първо трябва да си направите профил, за да може да се абонира там. Трябва да сте над 18 години, нещо такова беше. От тук е за споделяне. Тук може да сложите някои линк и те да го споделят във Facebook. Какъвто и да може. Аз къде се сложите всичко. И тук може, като гласувате за тях, пак ви дава точки, така. И това е. Аз ще сложа линк да се регистрирате в допълнителната информация. И това е. Довиждане.